Днес сме се събрали заедно да почетем Световния ден на животните, който ще се проведе под мотото Заедно с любов. Това е денят, в който се напомня, че ние хората трябва да се грижим за добруването на животните, трябва да ги пазим и защитаваме, да ги обичаме и да ги ценим. И да се научим да съжителстваме с тях. Защото добрата грижа и отношение към животните говорят за нас, като общество. Общество с морал и етика. Защото животните имат право на добър живот, също толкова колкото и ние. Те са тези, които ни даряват с безграничната си любов, зареждат ни с положителни емоции, правят живота ни по-красив и по-пъстър. Насита със специално чарование и топлина. По време на събитието, всеки посетител ще получи възможността да се информира относно въпроси, свързани с тематиката на събитието. Права и задължения на сегашните и бъдещи стопани на домашни любимци. Информиране на гражданите с актуални аспекти, свързани с темата. Запознаване с български и европейски практики и законодателство. Моля, заповядайте при някои от нашите доброволци на масичките, разположени при входа на сцената и задайте вашите въпроси или си просто вземете информативна брошура или си запишете за участие в томбола, като за награда ще получите една от пете тениски слуга на нас и нашите приятели от Фондация 4 лапи, Фондация Animal Rescue София, Фондация Приятели на животните Бургас, гражданска група Град за отговорни хора и гражданска група Питбулор. Тук е място да изкажем специални благодарности на Столична община и Еконт Експрес, с чието любезно съдействие организирахме това събитие. Ветеринарна клиника Добро хрумване, град София, който осигуриха специалната награда за конкурса най-атрактивна куче. Люси? Здравейте от мен отново. Днешния ден искам да използвам този днешен повод, за да връчим и една специална грамота за един почетен член. За едно почетно членство на госпожица Ели Стоянова. Ели? Моля за вашите аплодисменти. Тя е тази, която ни вдъхнови и да продължим напред, защото като представител на следващото поколение и виждайки нейната подкрепа, ние знаем, че вървим в правилната посока. Ели, благодаря ти за вярата ти в нас, за подкрепата ти, за доверието. Заедно ще успеем, защото заедно сме силни и заедно можем. Бъди все така добра, Ели, обичай животните с цялото си сърце, те го заслужават. Това е една грамота, направена от заедно срещу насилието на животните. Ели, заповядай. Благодаря ти за целият принос, който допринасяш. Казвам се Ели Стоянова, ученичка от 15-то село Адам Мицкевич. Аз съм едно дете, което обича животните, което мечтае някой да го чуе, някой да го подкрепи и някой с когото може да сподели мнението си за тези животинки. Ето че имам вас. Всички вие ми помогнахте да видя и разбера нещо, за което дори не съм подозирала, че има. Безкрайно съм благодарна на тези организации, че помагат на животните, че постоянно са активни и че специално отделят от личното си време, за да променят държавата ни към по-добро. Разбира се, благодаря и на тези, които се грижат и безотказно търсят дом за някои от животинчетата, изпаднали в беда. Мили хора, продължавайте все така. Нека се гордеем, че българите не се отказват лесно. Моля, вземете си една от брошурките, прочетете внимателно. Вижте за какво става въпрос и се надяваме заедно да постигнем това, което ще го направиме. Благодаря на всички, които сте днес тук и на всички животни. Ще е един човек с много голямо сърце. Искам да аплодирате доктор Мила Бобадова, който иска и тя да подкрепи и да каже нещо. Тя Фила. Здравейте, не случайно съм Фрилаво, всички сте членове на Фейсбук, предполагам. Знаете, че имаше една инициатива на всички профилните ни снимки да са лилави. Не случайно аз и моята приятелка Анна Бошкова, която седи плътно зад мен тези няколко години, сме целите лилави. Най-много ми се иска да ви благодаря първо, че сте тук, защото неделя е един почебен ден, малко е мрачно времето и може да сте си кротко вкъщи да гледате някой сериал. Благодаря ви, че сте тук, благодаря на Ели, че е тук, тя е изчезна. И много се радвам, че
аз и моите приятели от няколко организации имаме вашата подкрепа. Защото без вашата подкрепа също ние нищо не правим. Много ми се иска също така да ви подсетя, че ни предстои една много тежка битка тази парламентарна година. След като една от комисиите, през които трябва да мине законопроекта за инкриминация на особената жестокост към животни, отхвърли почти проекта, който имахме. Най-накрая те се съгласиха отново да го обмислят, да вкарат нови предложения. И много сериозно се надявам, както господин Бойко Борисов заяви, тази година най-накрая битката ни да се увенчае с успех. Искам също така да ви покажа, аз раздадох на по-голяма част от вас едни стикери. Стикери, на които пише, че трябва да спрем насилието. Защото насилието във всички аспекти трябва да бъде осъждано. Не само над животни. Насилието над хора, насилието над деца, насилието над жени, насилие по пол, раса, религия. И ви моля, вземете си от стикерите и разлепете из цяла София. Разлепете там, където живеете, разлепете там, където работите, разлепете там, където учите, за да може да е ясно, че нас ни има и ние искаме нещо. И преди всичко, преди да завърша, отново пак искам да ви благодаря и да ви помоля да останете с нас. Защото ако вас ви няма, промяната, за която се бориме вече толкова години, няма да се случи. Благодаря, Мило. И точно днес, когато отбелязваме Световния ден на защита за животните, срещахме тези прекрасни хора, които тук ни донесоха 5 малки кученца, понеже техните съседи не са запознати с ползите от кастрация и които си търсят своя дом. Надяваме се да го открием и между другото Ели Стоянова, нашия най-младия почетен член на Заедно, вече осинови едното кученце. Браво, Ели! Това не е по сценария. Така се казва! Моля пак за малко внимание. Може би не помня, но да, каква е историята? Историята е, че била забравила. Остане на къде ще отиде? Искам да концентрирам внимание на две групи, които също за сега има едни хора, които я искат. Ще остане ли... Аз се държа първо, които ми е изглед. Ще остане ли саката или не се знае? Казват, че ще се... Който група хора с много сериозна борба. Бъдат много сериозна битка, защото вярват в това, което правят. И силно се надявам да срещна сред вас много привърженици. Представям ви... Стела Петрова. Здравейте на всички! Много се радвам да ви видя. Радвам се, че сме тук при вас. И мога накратко да ви кажа кои сме ние. От 2007 горе-долу функционираме. Едно сдружение, което, за съжаление, е много мъничко. Само 3-4 жени. И се опитваме да направим доста неща. Да популяризираме осиновяването на бездомни котите, които страдат много по нашите улици. Имали сме какви ли не ужасни случаи, които сме се опитали да помогнем. В същото време искаме да призовем към едно отговорно отношение на собствениците на котки. Случва се те да изхвърлят поколението навън. Ние се борим с това и се опитваме някакси чрез информационни материали да променим съзнанието на хората. Също така вярваме, че кастрацията е един път за ограничаване на популацията в едни разумни рамки и живот хармоничен между хора и животни в големия град. Всички много ще съжалят за ето ме поканиха на стрима, защото ще говоря много дълго. Значи Питбулорг се стреми да реабилитира питбулите в България, защото предполагам, че повечето от вас ви е страх от питбулите
и ако не за вас специално, то за вашите домашни единици. Което до някаква степен е оправдано, защото собствениците на фитбули често са безотговорни, неинформирани и хора, които не са подходящи за тази порода. Отделно искам да кажа, че действително в България инкриминиран боя с кучета, но няма нито един осъден или дори разследван за бой с кучета. И накрая, да не съм съвсем многословна, всички любители на животните, помогнете да спасим фитбола в България. Щеше да е хубаво, ако намериме и за четирите дом днеска. Какво ви е мнението за събитието? Страхотно събитие, да дадем повече такива. Жалко, че времето беше лошо и че ще стане още по-страхотно, но и така е добре. Така е добре. Вашите бъдещи предвиждания в тази област на тема събития? До края на годината мога да предвиждам само протести, ако не приемат промените в наказателния кодекс, но надявам се да бъдат достатъчно разумни, след като премиера е поел някакви ангажименти, да ги приемат. Ако не, ще протестираме, ще излизаме на улицата. Това е време за протести. Това е последната мярка, която може да се каже. Да, със сигурност, но така или иначе чакаме да видим какво ще се случи в парламента. Има поет някакъв ангажимент, както казах вече, да видим. Виждате ли развитие в гражданската инициатива преди години и сега? Огромно. Огромно развитие, особено последните една-две години. Нещата много се променят. Хубавото е, че тук предимно млади хора са се събрали. Младите хора се интересуват от този проблем и са много активни. И това е бъдещето в крайна сметка, защото ако си седим всички вкъщи и само си пцуваме както го правят по-възрастните, може би нищо няма да се промени, но ето с такива прояви нещата лека по лека ще започнат да се променят. И наистина се надявам да има някакъв резултат, но то така или иначе резултати вече има. Какво трябва да се подобри според вас най-много? Освен закона, да е? От една страна промените в наказателен кодекс, които да инкриминират жестокостта към животни, но от друга страна по-скоро отговорното отношение към животните от страна на собствениците. Защото в крайна сметка всички проблеми, свързани с животните, са породени от една страна от абсолютната безотговорност на хората и от друга страна от незаинтересоваността им. Ако видиш на улицата, че някой рита куче и просто подминеш, това говори зле за теб, защото утре ще видиш как подритва дете, пак ще подминеш, други ден ще изнасилва жена, отново ще подминеш и така нататък, докато накрая не ти се случи и тебе, и на тебе същото. И наистина е хубаво, че нещата се променят. Не мислите ли, че народа прави разлика между подритване на куче и подритване на дете? Едното подминава, защото е животно, а другото, защото е човек. Ами, на приказки правят огромна разлика, всеки е много загрижен за хората, но не толкова за животите, но на практика разлика няма. Вижте какво е състоянието на домовете за деца, вижте колко просят си имат в улицата, дечица, които просят, и така както общината не се грижи за бездомните кучета, така не се грижи и за тези хора. Но в крайна сметка това не е проблем само на общината, това е проблем на цялото ни общество. И докато ние си мълчиме и докато ние сме негласно съгласни с това, което се случва, и не протестираме, това ще продължава да се случва. Какви са бъдещите планове за България на четири лапи, ако може да споделите? От една страна, както и през тази година и до година, ние ще сме много ангажирани с конституционни проекти в цялата страна. Тази година ще имаме 17 проекта, над 2000 животни ще бъдат кастрирани от нашите екипи, отделно тези, които ще бъдат лекувани, вакцинирани и така нататък. Също така сме ангажирани много сериозно с мечките, не само танцуващите, вече и с дивите мечки. Там се задава един огромен проблем с промените в закона за биоразнообразието и това, че кафявата мечка ще бъде извадена от книгата на защитените животни. Дано не са толкова глупави народните представители, че да направят тази щуротина, защото санкциите за България ще са много сериозни. Та може ли да се предотврати изваждането на кафявата мечка от червената книга? Разбира се, че може да се предотврати, но моето впечатление е, че промените са продиктувани по-скоро от лобистки интереси на хора, които се интересуват повече от мечката, не като част от биологичното разнообразие на България, по-скоро като част от ловното разнообразие на България, като много скъп трофей. Много интересно е също така, че и дивата коза е включена в тези промени, докато за мечката се аргументираха, че била опасна, че се била увеличила популацията, нещо, което не е верно. Не знам с козата как са аргументирали да е вадят от червената книга, но сигурно има някакъв интерес, освен това, че и козата е ценен ловен.